Сметана. Чеки Упинас. Центриране и 1-0 за Лудогорец. Елвис Ману реализира попадение. В 16-та минута Лудогорец открива резултата. Ето го най-точният отговор за това как ще се справи Елвис Ману, след като той няма официален матч от месец юли насам. Чудесно докосване от Елвис Ману и начина по който Лудогорец открива резултата. Още веднъж подаването към Шекил Пинас. След това Елвис Ману изпревари Даниел Димов. При успоредния пас на гол линията пред погледа и на Георги Георгиев. Ману насочи топката в вратата. Даниел Димов не трябваше да допуска Елвис Ману да мине зад гърба му и да стигне до топката.